Здравейте, приятели! Днес имаме един разклад, интересен, на тема писма от висшите сили, какво предстои, какво се случва и какво предстои, какви хубави събития предстоят в нашия живот. И това е необходимо да го направим, за да можем да бъдем в крак с самото време, защото всяко време има свои правила и особено в нашето време това е много важно, защото ние сме тези, които пишем новите правила. Нас, звездните души, ни наричат архитектите на новото време, защото каква е нашата задача тук на Земята? Ние рушим всички стари програми, всички стари правила, които са държали до сега човечеството в робство и в капана на 3D матрицата. Ние възраждаме своите родове. Нашите родове някога са били наистина достойни и велики родове, но някъде там по пътя, в играта на доброто и злото, където душата желая да научи всичко, тя не се ръководи от това, кое е добро, кое е зло, се ръководи от опита. Нашите предци са допуснали различни грешки и нашите родове са пропаднали. И в последствие се случва така, че настъпва в момента едно възраждане и както е казано, последните ще станат първи. Тоест тези, които сега са били на дъното и са били зле, сега ще се изправят и отново ще се върнат там, където им се полага, на върха на обществото, и наша задача е да възвърнем своите блага и отново да живеем щастливо и в изобилие на земята, като ние проправяме пътищата на новите деца, които слизат, и отиваме към новото време на единното съзнание. От нашата планета Земя ще изчезнат много хора. Тези хора ще бъдат тези, които не могат да се трансформират и не могат да се пречистят. Те ще отидат и ще продължат съществуването си на друга планета или на други планети, където ще се разиграва тази игра с 3D матрицата, с доброто и злото, и съответно ние отиваме към единно колективно съзнание. Ще изчезне постепенно, ние ще приборим всички програми на бедност, на болести, на нещастие, на смърт и ще създадем новия рай на земята. Когато четем свещените книги, например най-прясната свещена книга, това е Библията, там какво се казва? Че създаде Бог Адам и Ева и им даде рая да го управляват, и те живяха щастливо, докато не решиха да пробват плодовете на дървото на доброто и злото. И тогава какво се случва? Тогава те са били изгонени от рая и са започнали да живеят тежко. Това защо е? Защото какво символизира този разказ? Той не е буквален, а той е метафоричен. В смисъл, че ябълката на познанието, доброто и злото, това е точно тази матрица и точно този експеримент, в който душата иска да участва в света на дуалността, на противоположностите, и за тази цел я даде на свободна воля. И най-големият проблем на човечеството е, че то ползва своята свободна воля, но отказва да носи последствията от нея. И поради тази причина са били записани тези закони, които ги четем. Там ни кради, ни лъжи и прочие, защото душата, придобивайки свобода и правото на избор за доброто и злото, тя съответно започва да иска да живее както намери за добре. Порива на самата душа е, че е свободна, че може да прави каквото си иска и да твори своята реалност. Само че, както виждаме, не сме натворили нищо хубаво и поради тази причина Земята се намира в състоянието, в което се намира. И това, което вършим ние, преработвайки негативите на своите предци, както и нашите лични отминали животи, и минавайки през страшния съд, който в момента кипи,
И нали, това, което пише в Библията, че мъртвите ще се изправят и ще станат живи, това е така, защото ще падне пелената между живи и мъртви. Няма да има такива, тъй като ние отиваме в едно ново измерение, където нашите тела ще добият нова плътност и ще излезем от карантината и ще можем да обикаляме по другите светове, както са обикаляли нашите предци преди да навлезем в тъмната нощ на Сварога. Тази нощ ние сме учили в школа Валкирия, но обяснявам на тези, които не са в школата. Т.е. нашата планета е изградена от различни материи и пространства. И тя нашата Вселена, исках да кажа, нашата Вселена, тя се върти около себе си и се върти около друго по-голямо пространство, което на този етап на нас не е неизвестно какво е, тъй като нямаме достъп до там, около какво се върти, но тя минава през тези пространства с различна енергийна вибрация, от която е изградено пространството на самата Вселена. И съответно, според това през какво пространство и каква вибрация минаваме, такива експерименти на духовно израстване се провежда на съответните планети. Един кръг, който извършва нашата Вселена в тези пространства, се нарича един Сварожив веч кръг. Той се равнява на много хиляди години. Съответно, когато се намира планетата в измерения, които са с висока вибрация, тогава започва подемна цивилизацията, духовност, развитие, любов, светлина. Тогава това се нарича деня на Сварог. А когато минават планетите през нисковибрационните пространства, тогава на самите планети се провеждат такива експерименти, които са свързани с доброто, злото, материята. И нали, това се нарича чистилището на душата, където душата се пречиства и зараства, както нали, духовните закони твърдят, за да стигнеш на върха, трябва да минеш отдолу. И поради тази причина, нали, тези пространства са важни, но те се наричат нощта на Сварог. И обикновено нали, в тези пространства много планети може да загинат, защото не издържат. Много цивилизации загиват, когато минават през тези пространства и там се наричат зоните на тъмните светове. В Вселената има няколко вида планети, едните са смесени, където има божествено и демонично начало и такива, които са чисто демонични, чисто божествени планети. Ние тук на Земята сме още в пространството на чистилището. Когато слизаме тук, ние слизаме за да страдаме, да се пречистим и да учим различни уроци. Нали? Общо взето, тук отработваме наказанията. Само че сега в момента ние какво правим? Ние приключваме този етап и излизаме на едно ново ниво, където нашата планета ще се възвърне отново в своите райски вибрации, ще се възстанови райския живот. И затова, тъй като ние тук не можем да съществуваме просто в висока вибрация, повечето хора не могат да го правят, винаги се търсят приключения, винаги търсят за какво да страдат. А нашата задача е да излезем от тези програми и да започнем вече да вдигаме вибрациите на себе си, на планетата си и да започне новия свят на благополучие, колективно съзнание, колективна любов между всички. Затова всички звездни души изпитват на Земята различни неудобства и страдания, стават жертва на другите хора, защото ние идваме в принцип от светове, където има повече божествено начало и приемаме другите като себе си, научени сме да даваме, да се раздаваме, да сме доверчиви, а точно нали, бялата раса е попаднала по тъмно влияние едно време, защото е нямало опита доброто и злото. Когато тъмните светове, нали, народите от тъмните светове са проникнали тук, ние много бързо сме паднали, защото не сме знаели точно това добро и зло и затова са пуснали този експеримент. Нали, дали са ни възможност да се научим. Тъй като съм на път
непрекъснато си търся местенци къде да снимам, непрекъснато някой се опитва да ми пречи. И аз съответно обаче не се предавам и затова сме в малко такава по-шумна обстановка. Защото народ бол, точно август месец, човек не може да се скатае никъде. Така, започваме да видим какво ще ни кажат висшите сили. Висшите сили ни казват, че това е период, в който ние се пречистваме от разочарования, от травми. Това е период, в който се освобождаваме от илюзиите и си отваряме очите. Винаги, когато се случва такова нещо, винаги е малко неприятно, защото всяко израстване е придружено от малко сълзи и сполки, къде по-малко, къде повечко, но това е неизбежно, защото човек, когато живее в илюзии, тези илюзии, когато се махнат и той види реалността, нали, измислената реалност изчезва и трябва да се наложи да поеме отговорност за живота си и да взима решения. И тук какво казват висшите сили? Че сега вие се освобождавате от различни разочарования, от илюзии, отварят ви се очите. Много е важно да виждате реално кой какъв е, кой докъде трябва да стигне, да се научите да спазвате дистанцията с хората и да пазите това, което имате, защото ви приготвят изобилие. И това изобилие, което идва във вашия живот, ако вие не сте научени да се грижите добре за себе си, ако не сте научени да пазите това, което имате, да го управлявате правилно, то вие отново ще бъдете ограбени, измамени и пак няма да имате нищо. И затова минавате в момента през различни разочарования, различно осъзнаване, може да ви се случват различни случки, в които хора, на които сте вярвали и сте им делегирали прекалено голямо доверие или сте имали прекалено големи планове за тях или сте ги приемали като самите себе си, а те не са заслужавали, да ви разочароват и вие да осъзнаете, че имате себе си на този свят. И то вие реално няма друг човек на този свят, освен вас самите, който да е длъжен да се грижи за вас, за вашето благо, за вашето здраве и прочее. И да, вие искате да бъдете полезни на другите, но ако вие не сте добре, няма как да сте полезни за другите. И затова тук усвояваме точно урока, че само ако имаш две ризи, тогава даваш едната на ближния, а не просто така. Да раздаваме всичко, да свалим и последната риза, и последния залък да дадем и ние да останем гладни и голи. Това не е правилно. Така. Също така в момента съдбата ви готви много хубави събития. Това е момента, в който се появяват нови възможности във вашия живот и тези възможности ще бъдат много положителни. Те ще бъдат първо свързани с това, че много от вас имат планове за обучение. Успешно ще учите и ще завършите това, което искате да научите и да завършите. Нали? Това може да е свързано с изпит, може да е свързано с курс, може да е свързано с прием, а също се отнася за нова работа. Така че там, на където се стремите, където искате да получите победа, ще получите, но от вас иска да развивате своят ум и своят интелект. Това е период, в който вас ви учи да бъдете в център и да бъдете хладнокръвни. Какво означава да бъдеш в център? Символа на Слънцето е кръгче с точка по средата. Слънцето е символа, нали, това кръгче с точка по средата е символ на това, че Слънцето е центъра на Вселената и около него се въртят всички планети. Планетите се движат в определен периметър, в идеален ритъм и никога не се сблъскват помежду си. И съответно всяка една планета отговаря за сфера в живота на човека. Нали? Има свое управление, отговаря на Бог или на богиня и управлява Вселената. И Слънцето е човека, Бога, нали? Аза. И в неговия живот, когато човек е в център, нали, тогава той може да управлява всичко хармонично и нали, това се случва, когато главата
е хладна и трезва. Когато човек разсъждава трезво и хладнокръвно и не дава воля на емоциите, тъй като емоциите, те са лош съветник, тъй като човек обикновено, когато ги има, това са наши състояния, които са обосновани на наши травми. Когато човек изхожда от травмите, той вижда света в негативен аспект, непрекъснато очаква някой да го нарани, някой да го прицака, някой нещо лошо да му направи и дори да му кажат нещо, той реагира от ниво на травма и няма адекватно поведение. Може да се обиди, може да се скара с другия човек и единственото, което се случва, като последствие от това нещо, е човека да е потърпевш и да губи. И сега това е периода, в който вие се учите да взаимодействате правилно с другите хора. Може да имате в момента такива провокации, където различни хора да ви настъпват и да ви показват къде са вашите травми и вие да излезете на тях. Също ще имате подкрепа и запознанство с нови хора. Също така ви подготвят за това да се научите да отстоявате своето и да не приемате нищо лично в отношенията с другите. Ще ви се отворят и нови възможности. Това е периода, в който всички ваши планове, които са полезни за вас, ще успеете да ги осъществите и ще има хора, които ще ви помагат. И във вашия живот просто кипи голяма подготовка за ново начало. И това ново начало ще бъде много хубаво и затова един вид сега сте все едно в школа за подготовка. Това е период, в който ви предстоят нови запознанства, нови приятелства. Някои хора ще изчезнат от живота ви, а други ще останат. И вие ще имате пренареждане на приоритетите. Това е период, в който се учите да се цените и да знаете, че заслужавате най-доброто. Сега е времето ясно и конкретно да знаете какво искате, за да може Вселената ясно и конкретно да ви го сбъдне. Общо взето периода е доста емоционален и се чистят доста зависимости, които имате към други хора и ви учат да сте самостоятелни. Естествено, на какво прилича това? Много често може да се чувствате сами, защото в дадени моменти ще се налага самостоятелно да взимате решения за важни моменти във вашия живот. Може да оставате сами. Хора, на които преди сте разчитали, може да ви обръщат гръб, но това е за ваше добро, защото тези хора са ваши патерички или ваши проходилки и когато детето, примерно, прохожда, доста пъти пада. И когато го сложат в проходилка и му махнат проходилката, първо му е малко кривичко, защото няма кой да го придържа, но няма как да се научи човек да стои здраво на краката си, ако не се научи да ходи и не падне и не стане много пъти. За да се научи да пази емоциите, се научи как да пада. Също така се вижда, какво ви казват висшите сили, че лошия и труден кармичен период във вашия живот приключва. Вижда се, че сте минали през трудности, през безпарични неприятности, буря се е вихрила във вашия живот, преживели сте много предателства, били сте на нож с други хора, имали сте скандали и войни. Също така се вижда, че много ваши близки може да са ви обърнали гръб или да сте ги загубили. И в този период вие сте били под влияние на програмите на вашите предци, народовите сценарии, затова просто е било наложително това да се случи, за да може да излезете на едно ново ниво и да разчупите оковите, които са пречили на вашите предци да бъдат щастливи. Сега най-много се отработват програмите на бедност, финансовите, на изобилието и негативното мислене. Когато човек непрекъснато чака нещо лошо да му се случи,
и му липсва доверие във висшите сили. Това е периода, в който вие във вашия живот ще се случват различни чудеса. Но за да видите чудото и да му повярвате, някой път вашите наставници ви привеждат през различни състояния и ситуации, в които вие едва ли не трябва да ударите дъното и в последния момент някой идва да ви спаси. Тогава човек най-силно оценя помощта на висшите сили. Тоест, за да види и да повярва и да му се възвърне връзката с тези висши сили, може да му се случват такива неща. В момента вие преживявате и се отърсвате от програмите на вашите предци и в любовните отношения, където има внушена вражда между мъжкото и женското начало, тежки и трудни отношения, в които има различни разочарования. Също така се причиствате в момента и от детски травми, може да имате в момента проблеми с деца. Това всичко са родови и семейни сценарии, които се заминават и вас ви готвят за щастливи и хармонични партньорски взаимоотношения, където ви очаква вече осъзнатост и където вие ще излезете от всички тези травми и всички тези програми, които не са ваши, които влияят във вашия живот и ще ви помогнат да имате щастливо партньорски взаимоотношения. Така че тези, които в момента минават през сътресения с партньора, нека да разгледаме нещата от две позиции. Тези, които в момента се намират в партньорски взаимоотношения, ги разделяме на две. Изберете си номер, че 1 или 2. За да видя какво ще се случи. Значи, номер 1 чистят програми на триъгълници, където се воюва с друга жена или с друг човек. Нали, в смисъл, че тук има война или с любовница, или с брат, сестра, майка, нали, има трето лице и вие сте в конкуренция за човека. Имате скандали за имущество, подложени сте на алчност. Вижда се, че сте давали много шансове на свой човек, но той вече закъснява, колкото и да се стреми, не се получава. И между вас кипи война, имате програми, които ви пречат да излезете от тези отношения. Имате страх, че ще останете сами. Много често може вие да сте вкопчени в тези отношения, въпреки всичко вашия партньор тук ви отблъсква и се вижда, че стоите тук заради това, че много хора може да ви обвиняват. Това са отношения, които са заради деца, заради родители, нали, нещо ви държи в тези отношения и те може да са семейни, може да сте третото лице в триъгълник, просто тези отношения са пълна разруха и се вижда, че като цяло тук няма да има бъдеще, защото борбата е прекалено голяма и като цяло тук за първи вариант тази връзка ще приключи и ще ви се отвори пътя за щастливи партньорски взаимоотношения, така че да отидете в правилните партньорски отношения, където да ви обичат и да ви носят на ръце. Втори вариант, които са във връзка, отново има тук намеса на трето лице, на родител или на сестра, някой, който ви командва. Също така се вижда, че има скандали, има грижа за други хора, при някои има традиции, които държат, които са религиозни, или има правило, където има някой, който командва и желая да му се подчиняват другите безпрекословно. Вие самите не знаете какво искате. С вашия партньор си играете на котка и на мишка и по никакъв начин не може да останете само вие, за да си изясните отношенията, защото човека е недорасъл и недоразвит. Също така много от вас може да имат това да са кармични отношения от минали животи, да се познавате с този човек. Когато има кармични отношения, връзката винаги започва с голям плам, но
после започват проблемите и нали, много често има такива зависими отношения. Други може да имат травма, в която нали, преди това нали, да има починал родител при вас и страха от нараняване, тъй като ако имате починал родител и сте, нали, когато детето види свои близки, особено майка си или баща си, или баба и дядо, които са били много близки и са се обичали, след смъртта на другия е имало големи мъки и страдания, тогава човек добива страх, че може да страда, когато влезе в любовни взаимоотношения, получава нали, такъв синдром, като страх от обвързване и започва да привлича в живота си партньори, които не са подходящи за него, с тази цел, че не бива да се привързва и да обича никого прекалено много, за да не страда после. Другия вариант е, ако вие самите сте преживяли загуба на партньори, после имате проблем, че привличате неподходящи партньори. Вижда се, че тук в тези отношения сте притиснати до стената, има голямо его вашия партньор, имате зависими отношения и отново трети лица, вашия партньор се влияе от трети лица и не слуша вас и това нещо руши вашите отношения. Вие двамата непрекъснато се карате, защото вашия партньор отказва да поеме отговорности за това, за живота, за грешките, за всичко и вие с него не можете да се разберете. Изхода от тази връзка, за да се стабилизират нещата и да започнете да се концентрирате върху себе си, да си живеете живота и да се поставите на първо място и да спрете да търпите неща, които не трябва да търпите. Вижда се, че вашия партньор има много неща, с които вече ви отблъсква и тук са изчезнали, напълно са изчезнали близостта между вас и него и дори сексуално няма нищо между вас, тъй като има отвращение. И тук се вижда, че също ще има развод. Ще сложа трети вариант, 3 варианта. Нали, трети вариант се вижда, че вие във вашата връзка отработвате родителско-детски сценарии и за това непрекъснато сте в конфликт с своя партньор и непрекъснато изисквате от него различни неща. Вижда се, че много му нарушавате пространството и му дишате във врата и непрекъснато се опитвате да го контролирате. Човека се намира в безизходица. Тук може да има претенции от вас към него, че той много работи и не ви обръща достатъчно внимание. И също така се вижда, че непрекъснато го ревнувате и го следите какво се случва. Имате непрекъснати претенции към него и непрекъснато се случва да се карате и да стигате до раздяла. Това е станало, защото вие сте посветили живота си на този човек и сте се отказали от много свои мечти, само и само така, посветили сте живота си на този човек, само и само да бъдете с него и сте забравили за себе си. И затова имате такива претенции спрямо него. Прекалено много саможертви сте направили, той не оправда вашите саможертви и затова вие сте настроени агресивно към него. И в същото време се вижда, че човека го манипулират други хора и съответно други хора се бъркат във вашия живот. И вие сте създали до себе си един слаб партньор, който търси в вас своето родител, своите родители. На вас ви е омръзнало да бъдете силни, омръзнало ви е да носите всичко на гърба си и да не можете да разчитате на своя партньор. И съответно се вижда, че вас ви обвързват много неща, имущество, деца. В същото време партньора е доста властен и се държи неуважително с вас. И тук пак има намеса на трети лица, които се бъркат във вашите отношения.
И непрекъснато пак се случва така, че вие да сте виновни за всичко. Пак липса, отново има липса на отговорност от партньора и неправилни модели на възпитание, където човек просто отказва да порасне. За да излезете от това нещо, вие първо трябва да започнете отново да мислите за себе си и лека по лека да започнете с малки неща, с малки стъпки за този партньор, да му показвате, да му възлагате различни задачи и след това да го хвалите, за да започне лекичка по лекичка да израства. Нали, какъв ви е съветът да поставите себе си на първо място? Така, за тези, които нямат връзка в момента, се вижда, че вас ви учат в момента да отстоявате личните си граници. Учат ви да избирате партньорите правилно и за да може да бъдете в щастливи партньорски взаимоотношения, вие не трябва да съжалявате своя партньор и да не ви се иска да му бършите сополките, да ви се иска буквално да го подкрепяте и да му се възхищавате. В същото време се учите да не ходите при такива хора, които не ви искат и които трябва да принуждавате да извършват някакви действия. Учите се също да не мълчите и да казвате какво искате. Учите се да се разпределяте, когато избирате партньор или влизате в партньорски отношения. Се учите да разпределяте правилно отношенията един към друг и да не се влияете от хорското мнение. Също така се учите да не избирате насилници и безотговорни партньори. В момента сте в процес, в който се освобождавате от детски травми и се учите да бъдете самостоятелни, учите се да поставяте себе си на първо място, за да можете да имате всичко и да не зависите от своя партньор и избирате също партньора си, така че да бъде благополучен. На това ви учат. Учат ви да не се борите за партньора и да не се стремите просто защото искате някой точно него да хванете, а сега сте в период, в който предстоят, търсите партньор, който е равноправен и който реално ви иска. Възстановява се вашата родова сила. Учите се да не дундуркате своя мъж, своя партньор. Нали, ако сте мъж, вие се учите да не разрешавате на своята партньорка да ви омалважава и да ви превръща в бебче или в диванен герой. А ако сте жена, се учите да не унищожавате своя партньор. Също така това е период, в който вие самите се стремите към по-здравословно хранене и се стремите да избирате партньори без вредни навици. Също така да не влизате в борба за партньор, да не бъдете с партньори, които не ви поставят на първо място, а поставят всички други на първо място и сте в процес на израстване. Затова в този период можете да имате период, в който да срещате неподходящи партньори, но това е дадено, за да може да се научите правилно да избирате или въобще да не срещате никого, защото сте в процес на трансформация. Вижда се, че учите, самите вие ставате учители на другите, помагате, излизате от този период, в където сте отказвали да поемете отговорност за живота си, ръцете ви са били вързани и се учите да сте съсредоточени върху себе си, да не вземвате функциите на мъжа, за да може той да си влезе в ролята на завоевател. Също така спирате да избирате такива лоши момчета и се учите да избирате хармонично партньорство във вашия живот. Такова предстои. За тези, които в момента са в партньорство, искам да погледна тук, където ви казаха да поставите своето
себе си на първо място, се вижда, че когато вие започнете да се обгрижвате, ще има изобилие в живота ви, ще се възстанови женската ви сила и за вас е важно да живеете добре, да гледате вие да сте си починали, да си ходите с приятелки, да сте добре и живота ви ще тръгне като по ночи. Тогава вашия партньор ще тръгне след вас и ще му се наложи да избира дали да остане с вас или да го смените. В момента, в който спрете да се страхувате да загубите някого, той тогава вече започва да се бори за вас. И съответно с този човек тук можете да поправите нещата и да доживеете до дълбоки старини. И естествено на този разклад много семейна енергия, където да отидаме преследват деца. Докато тук първи и втори вариант не са много окей. И нали, тук ще има смяна на партньора, но ще дойде хубав партньор. Какъв нов партньор ще дойде? Вие сега сте в период, в който ще се освободите от травмите, той ще бъде свободен. Излизате от болестните състояния, от желанието си да страдате. Чистите травма и изоставяне. И се вижда, че предстои съдбоносна среща с много хубав човек. И това ще бъде, когато вие сте в състоянието Бог-богиня, за да привлечете съответно такъв човек. Предстои ви среща, която е съдбоносна. Когато вие сте духовно израснали, човека до вас ще бъде духовно израснал. Няма да бъдете в зависими отношения, а ще бъдете в духовни отношения, където двамата с вашия партньор ще израствате и ще имате голямо и щастливо семейство. Това е в любовта. В любовен аспект какво ще ни кажат? Очакване любов, ангела на любовта е с нас. Сега сме в период, в който израстваме и се учим да сме цялостни. Съответно, очакване споделена истинска любов с най-правилния подходящ за нас партньор. Получаваме енергията на любовта. И в финансов аспект какво предстои? Ще имаме нови идеи, нови възможности за подписване на сделки, който не е намерил за какво е роден, ще го намери, защото влизаме вече в книгата на съдбата, която е пренаписана. Очакват ни финанси, благополучие. Също така от нашия живот ще изчезнат хора, които са ни дърпали назад. Ще излезем от синдрома Спасител, където разхвърляме своите богатства на другите и ги раздаваме. И вместо да бъдем безразсъдни, ще можем да помагаме и да ползваме, нали, изчезват тези програми на бедност, негативното отношение към парите и ще можем да извършим благи дела с тези пари и ни очаква хубав период, в който отиваме нагоре. И ни очакват много успехи, избъдване на всички мечти. Това е картата на сбъднатите мечти, на желаете си мечти и желания. И когато сте готови, се пригответе да се сбъднат, защото ще се сбъднат. На който му е малко времето за желанията, да чукне на пауза да си ги нажелае. А на всички останали ви пожелавам всичко и ви чакам естествено с добри новини, защото ще ги има. Очакват ни много хубави събития. Чао, чао и до нови срещи!